се чувства така обикновен. Тя лети под звездното небе, а той се смята колко прави две и две. Но нещо все събира ги, но нещо тегли ги сам. Дали не тя, дали любовта стопи се в тъмнината. Това е тя и той. Песента, която написах на пъти Камино де Сантьяго. Първата песен, която ще чуете във филма Жири. Какви са всички останали, предстои да разберем.